макар основната атака на противника да се очаква по посока на София, военното командване и правителството не забравят северозападна България. Да я отбранява е изпратен капитан Атанас Узунов. Участник в Сръбско-турската война от 1876 година, 26-годишният капитан става командир без армия и е начело на запуснатата крепост в Видин, която е без оръдия и боеприпаси. От София му разрешават да издава смъртни присъди, но Узунов не се възползва от това право. Като командир на Видин, той отговаря за отбраната на цяла северозападна България. Срещу него застават около 16 000 сърби от Тимошката армия на генерал Лешанин. Узнал, че срещу него стои капитан и то почти без войска, сръбският командващ вярва, че ще завземе Видинско и то без да пукне пушка. На 8 ноември телеграфните връзки с София са прекъснати и Узунов трябва да решава всичко сам. А всички погледи са вперени в него. Той трябва да командва и да вдъхва кураж. На искането на сръбски полковник градът да бъде предаден, иначе ще бъде превърнат в пепел, Атанас Узунов отговаря: „Предайте на полковник Димич, че той може да влезе във Видин само като пленник“. А на ултиматум на генерал Лешанин Узунов дава суворовски отговор: „Аз съм се учил да превземам, не да предавам крепости“. Тогава сърбите се хвърлят в атака срещу най-слабите и предни бастиони. Техните защитници се заклеват да загинат до един, но да не отстъпят. Първата атака е отбита, подобна е и съдбата и на втората. Същото се повтаря и на следващия ден. Така, Тимошката армия не постига нито една от целите си, а защитниците на града и на цяла северозападна България остават завладяващ пример за патриотизъм. Затова и когато в София тържествено посрещат победителите, Петко Славейков издава команда: „За България, равни с по капитаните“. А малко по-късно, на 1 декември, австро-унгарският дипломатически агент София Бигелебен ще напише в секретен доклад до външния министър Калноки: „На Балканския полуостров се появи една нова сила, за която ще трябва да държат сметка нейните съседи“.